Кокошка от Каблешково стана медийна звезда. Тя снася зелени яйца. По вкус обаче те не се отличават от обикновените и собственикът ги консумира редовно. За вярване или не, факт е, че жителите на Каблешково станаха първите свидетели на кокошка, която снася зелени яйца. На вид с нищо не отличаващата се перната птица стана център на внимание и привлече любопитството на местните. Тази птица започна да снася зелени яйца, откакто се пронесе като ярка. И отначало помисля, че някаква аномалия в пегмета на яйцата, но с продължение на време тя продължи да снася такива зеленикави яйца. По външен вид яйцето си е здраво, както всички яйца. Отвътре яйцето също е с нормален жълтък, но за разлика от другите яйца и вътрешната ципа е зеленикава. Ветеринарният техник отдава зеления цвят на яйцето на неговата пигментация. Като вкусови качества то не се различава от обикновените жълти яйца. Любопитен е и фактът, че вече има 2 пиленца, излюпени от зелени яйца. Те се отличават с по-дивото си поведение и външен вид, който наподобява яребица.